Кай, Джей, Кол, Зейн, Лойд, Сенсей Ву, Ния, Лего Нинджаго, Майсторите на спинджицу. Епизод 3. Сезон 2. Втора част. Джин Надака взима душата на Сенсей Ву. Момчета, какво ли прави Сенсей Ву сега? Не знам. Сигурно гледа за какво ще възнамерява да направи Клаус с... Какво възнамерява да направи Клаус? Да, може би е това, но... Къде ли е сега? Сигурно е библиотеката. Да. Сега ще разберем какво възнамерява да направи Надакан. Тук пише, че чайникът може да бъде намерен и да бъде освободен Джин Надакан. Сигурно това възнамерява да направи и Клаус. Пише, че никога не трябва да казваш трето желание. И никога не трябва да казваш желание. Какво ли се случва тук? Какво се случва? Хей! Кой е там? Ти каза желания. Кажи своите 3 желания. Джин Надакан. Никога няма да си каже желанията. Ще видим тази работа. Ще видим дали нещо няма да си пожелаеш. Аз казвам, че не искам да си пожелавам. Искам да не си пожелавам желания. Добре, искам да си пожелавам желания. Твоето желание е заповед за мен. О, не! Сега ще си пожелавам желания. О, не! Искам да брат ми да се завърне от проклятото соклалство. Твоето желание е заповед за мен. А твоето трето желание? Искам никога да не съм те срещал. Твоето желание е заповед за мен. Ха-ха-ха! Взех Сенсей Ву. Сега е време за нинджите. Кланси, искам да извикаш с цяло гърло Дохшан и Доблон. Добре, господарю. Дохшан! Дохшан! Защо ме викаш? Господаря вика всички. Някакъв си от екипажът. Никой не ме запомни името. Аз съм Бъкъл. Добре. Доблон! Къде си, Доблон? Какво става? Сега никой не може да ни спре. Абсолютно никой. Дали да извикаме някой от проклятото кралство? Например, Чен. Чен ли? Защо не е Чен? Хайде да го викнем. Чен. Искаме Чен. Ние искаме Чен. Какво се случва? Защо не извикахте тук? Порасна ми коса от толкова време там. Искаш ли да се ти върна шлема? Да, разбира се, че искам и да махна тази коса. Причам на някакъв се не знам. Твоето желание е заповед за мен. Много ти благодаря, вече се чувствам много по-силен.
Искам да пробвам дали още мога огън. Все още мога огън, но е много слаб. Ще разберем какво още можеш. Момчета, затръгваме към Надакан. Здравейте хора, надявам се да ви е харесало и да ви издам една тайна. Следващият, който ще се тръгне от епизодите, ще е Зейн, затова съм сложила това. И утре ще правя 4-та серия. Изчакайте и довиждане. Надявам се да ви е харесало.